Какво ни обещаваш? Уважаема публика, уважаеми съселяни от Белата дупка и уважаеми Обещавам бели да крадна колкото мога. Обещавам до един месец да съм си купил лично. Ти какво е смета? въпреки че ще си купя лично БМВ, въпреки че ви обещавам Че? Сполука! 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 Ей, искам да си... Юля, искам да си снимаш розата, защото тя е БСП сполука. Значи не изключвай апарата. Сполука! Сполука! Времето ще ви оправя всички. Забравя да кажа за 80-те дена. За 80 дена ще умрем от глава. Ако сме оцеляли до 80 години, до 80 дена ще ни признаеш за безсмъртници. И ще получи